На 1 ноември целият български народ се прекланя пред делото на своите народни будители. Здравейте, уважаеми зрители! Целият днешен брой на Да сме живи, да сме здрави ще посветим на Деня на народните будители 1 ноември. 1 ноември е официален празник на Република България и с него се припомня и прославя делото на българските просветители, книжовници и революционери. В цялата страна денят се отбелязва с училищни тържества, паради, благотворителни и културни събития. По този повод и ние днес ще поставим музикалното начало на предаването с песен за родината. Сама.
това лирично музикално въведение в темата на днешното издание на Да сме живи, да сме здрави, сега продължаваме напред. Денят на народните будители датира като празник още от началото на миналия век. Точно 90 години ни делят от датата, когато Стоян Омърчевски, министър на народното просвещение на България, внася предложение в Министерски съвет за определянето на 1 ноември за Ден на българските народни будители. Това се случило през 1922 година. Денят на народните будители е официален празник, който се чества всяка година на 1 ноември. Празникът е въведен през 1922 година с постановление на Министерският съвет по предложение на министърът на народното просвещение като празник на българските будители, ден за отдаване на почет към паметта на големите българи, далечни и близки строители на съвременна България. Традицията е прекъсната от 1945 година и наново възстановена от 1992 година. Идеята за възстановяването на празника е на професор Петър Константинов, председател на Общонародното сдружение Мати България. 1 ноември е празник и на българските учени, който се чества от 1990 година по инициатива на Съюза на българските учени. Когато България е освободена от турско робство, всички българи осъзнават подвига на възрожденските писатели и революционери. Защото те са тези, които чрез духовното просвещение на народа дават тласък на национално-освободителното движение по българските земи. 1 ноември е празник, признание, но и пример. Нека тоя ден се превърне в култ на българския народен гений, отдавайки почет към паметта на народните будители, към уния, които като самоотвержени войни водеха българския народ в миналото към просвета, към свобода, към култура. Да вдъхновим младеща чрез техните светли образи към народни и културни идеали. Стоян Омърчевски. Yeah.
помощ да даде и от тежка тирания да я отърве. И от тежка тирания да я отърве. 1 ноември е денят, в който България се покланя пред великия богослов на своите будители. Пред ония достойни нейни синове, които изковаха от словото най-мощното оръжие и превърнаха спомена от славното минало на отечеството в идеал и съдба на цял един народ. Държа, приятели, в този брой на Да сме живи, да сме здрави, да се чуят имената на едни от най-тачените български народни будители. Свети Иван Рилски, Григорий Цамблак, Петър Богдан, Паиси Хилендарски, Матей Граматик, Неофит Бозвели, братята Димитър и Константин Миладинови, Георги Стойков Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Любен Каравелов, Добри Чинтулов, Иван Вазов и много, много други. Thank you.
бунта да побега, чета да събира, бунта да побега, байряка да развява, вулкана да паси, байряка да развява, вулкана да паси. 1 ноември е общобългарски празник на историческата памет. Съхраняването на нацията ни през вековете на робство, насилие и народни страдания е дело на стотици и хиляди знайни и незнайни българи книжовници, наставници и просветители. Нека да чуем още една песен за България и достойните нейни синове. Ти си рай на земята,
Винаги отделяме време за рубриката Народна загадка. Ще го направим и днес. Следва да ви припомня октомврийския въпрос. Въпросът ни за месец октомври е музикален. Ще видите три автентични хора от Съвърняшката етнографска област. Кое от трите е Абдай? След припомнянето на октомврийската загадка, сега е време и за верният отговор. Верният отговор е хоро номер 3. Абдай. То е автентично хоро от Съвърняшката етнографска област в 9-16 тактов размер. Нека да го видим цялото. Хорото, което видяхме в качеството му на верен отговор на октомврийската загадка, сега следва да разберем на чия страна е късметът днес. От всички отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD-диска с народни песни и танци да бъде за Мариета Иванова от град Ямбол. Честито на Мариета Иванова! Сега преминаваме към новата загадка за месец ноември. Малка Коледа, къде на вечеря, вечерня, неядка? За кой голям зимен празник се отнасят тези наименования? Отговорите ви на загадката за месец ноември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на ноември.
случай 1 ноември държа да поздравя всички вас, учители, писатели, културни дейци, учени. Нашите съвременни народни будители, бъдете живи и здрави и поддържайте буден народния дух. Поздрав отправям и към президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Калоян Николов, който на 1 ноември е рожденник. Пожелавам и на него здраве. Пожелавам му и успешна фестивална и телевизионна дейност. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави, приятели, очаквайте на 8 ноември, когато е Архангелов ден. Сега, довиждане! Завършваме с музикален поздрав към празнуващите днес.